Здравейте, аз съм Георги. Днес ще има малко по-различно видео от преди. То ще е за селата, област Пловдив, трета част. И започваме с село Игоново. Намира се в Южна България, област Карлово, община Пловдив, с население от 497 души. Село Избиглии. Намира се в Южна България, община Асеновград, област Пловдив, с население от 666 души. Село Извор се намира в Южна България, община Родопи, област Пловдив, с население от 80 души. Село Искра се намира в Южна България, община Първомай, област Пловдив, с население от 1042 души. Село Якингороево се намира в Южна България, в община Стамболийски, област Пловдив, с население от 2477 души. Село Кадиево се намира в Южна България, община Родопи, област Пловдив, с население от 942 души. Село Калековец се намира в Южна България, община Марица, област Пловдив, с население от 2470 души. Село Каравелово се намира в Южна България, община Карлово, област Пловдив, с население 1154 души. Село Караджалово се намира в Южна България, община Първомай, област Пловдив, с население от 884 души. Село Караджалово се намира в Южна България, община Садово, област Пловдив, с население от 1104 души. Село Катуница се намира в Южна България, община Садово, област Пловдив, с население от 2232 души. Село Климент се намира в Южна България, община Карлово, област Пловдив, с население от 1061 души. Село Козаново се намира в Южна България, община Асеновград, област Пловдив, с население от 549 души. Село Конуш се намира в Южна България, община Асеновград, област Пловдив, с население от 618 души. Село Косово се намира в Южна България, община Асеновград, област Пловдив, с население от 28 души. Село Костиево се намира в Южна България, община Марица, област Пловдив, с население от 1736 души. Село Кочево се намира в Южна България, община Садово, област Пловдив, с население от 556 души. Село Красново се намира в Южна България, община Хисаря, област Пловдив, с население от 608 души. Село Крислово се намира в Южна България, община Марица, област Пловдив, с население от 599 души. Село Крумово се намира в Южна България, община Родопи, област Пловдив, с население от 2654 души. Благодаря ви много, че гледахте това видео и се извинявам много за грешките, които направих. Ще се постаря да не се повтарят отново. Благодаря ви.